проект Европейски младежки дебати за София. Моля господин Стефанов, ръководител на проекта, да получи договора. Програма Европа 2015 година. Наричаме тази среща стартираща, защото със символичното връчване на договорите от кмета на София, госпожа Дъбова, ще дадем старт на същинското изпълнение на 35 граждански проекта, финансирани тази година от Столична община. Столичната община е отворена не само за граждански инициативи, но и за мнението на гражданите. Ние имаме в нашия календар такива събития, на които дават възможност за дискусии и дебати по проекти на общината, като разбира се казах през малко на шеза. Истината е, че ние се интересуваме от вашето мнение, от мнението на гражданите и за това заложихме в основата на програма Европа именно този подход. Току-що от Столична община ни връчиха официално договорите по Европейски младежки дебати за София, който е един проект, който беше написан от Вилин Колев и мен. Заедно създадохме този проект. Идеята, основната идея е да се помогне за развитието на студентските клубове на студентско ниво в момента. Целиме да се увеличи бройката на клубовете и заинтересованите хора.